Зрителни умения. Какво представляват зрителните умения? Всеки ден ние получаваме информация по много различни начини. От телевизията, филми, карти, диаграми, таблици или схеми, графики или картини. Ние можем да получаваме тази информация на хартиен носител или дигитално, чрез компютър. Понякога е по-добре нещо да се обясни словесно, но в повечето случаи ние по-бързо разбираме, когато го виждаме. Картината показва хиляди думи. Какво се включва в зрителните учебни дейности? Когато се включвате в зрителни учебни дейности, ще е необходимо: подточка – да обръщате внимание на детайлите. Подточка – да се фокусирате и концентрирате върху нагледната информация за определен времеви период. Подточка – да анализирате нагледната информация. Подточка – да помните видяното и да си припомняте детайлите. Как да подобрите зрителните си умения? Подточка. Създайте си навик да обръщате внимание на детайлите. Внимателно проверявайте работата си за грешки. Ако се обучавате за електротехник, например, трябва да сте много внимателни при проверката дали инсталацията е свързана правилно с оглед собствената ви безопасност. Ако преминавате курс по кетъринг, ще трябва да внимавате за точния грамаж на съставките, за да получите желаните резултати. Подточка. Концентрирайте се и останете фокусирани върху това, което трябва да направите. Много професии изискат внимание и концентрация върху нагледната информация за дълъг период от време, като например ръководител на въздушна авиация. Когато гледате нещо или някого, мислете за това, което се случва. Какво всъщност е това, което виждате? Способността за анализ на нагледната информация е много важна за някои професии. Например, спортните треньори трябва да наблюдават играта на отбора, да анализират техниката, тактиките и изпълнението и да дават предложения за подобряване уменията на спортистите. Подточка. Опитайте се добре да запаметите това, което сте видели. Способността за наблюдаване на дадено събитие или конкретна дейност и след това да се запомнят всички дребни детайли е жизнено важна за подобрение на собствените умения. Например, професионалният танцор се нуждае от добра зрителна памет, за да научава нови танци, гледайки инструктор или представление. Футболистите трябва да наблюдават как други играчи изпълняват определено умение, за да могат сами да се упражняват за постигане на това умение. Подточка. Наблюдавайте внимателно начинът, по който хората използват жестове или правят гримаси, когато говорят с вас. Ако сте добри в тълкуването на езика на тялото, тогава много по-вероятно е да можете да общувате ефективно с другите хора, защото разбирате не само това, което казват, но и това, което мислят. Подточка. Полагайте усилия да получавате повече знания за това, което наблюдавате или искате да наблюдавате. Колкото повече знания имате и се усъвършенствате в определена дейност или област, толкова повече и по-дребни детайли ще успявате да съзирате. Например, ако сте завършили курс за треньор по тенис, ще можете да наблюдавате играта отдалеч с по-критично око. Умения, които могат да засегнат способността за участие в зрителните учебни дейности. Някои увреждания могат да засегнат способността за развитие на зрителни умения, но това съвсем не означава, че не можете да участвате в зрителни учебни дейности. Кликнете на някой от долупосочените линкове, за да ви отведе до страница, която обяснява какво вие или вашите преподаватели можете да направите за успешното ви участие. Следват линкове. Линк – зрителни умения и дейности и зрителни увреждания. Линк – зрителни умения и дейности и умерени обучителни трудности.